Идеята е, че дано не ми прегря ремът. Не знам дали не ми прегря рема, като че някакви страшни звуци издава. И аз увиснах по въздух. Може би трябва да се връзва. Дай. Добре. Качи се, да. Не, назад, тя няма бавна. В смисъл назад го напълваш. Значи ремъка ми нещо издава много интересни звуци. Превърта рема. Ри. На бързи или на бавни да го минавам? Аз на бързи го минавам. Абсолютна лекота. Полариса го изяде това. Въпросът е, ако нагоре продължава да е също дереже, дали ще трябва да стигне. Кое? Да покажа. Нагоре, нали? Аз обаче не съм сигурен. Просто го посочих, за да го погледне брат ми, той вика. Ма сменя тук, но най-добре да караме по карта. Те излизат със сигурност тия. Те се припокриват някъде, ама. Там, къде? Казах, наляво ще най-добре по карта да не е мирно. Въпросът е, ако нагоре продължава да е също дереже, какво правим? Ако искате, дайте да го пробваме, ако е тегало нагоре. Ако е зор, да, защото смисъл такъв. Глъпкаме, да кажем да пием бира някъде и това е. Да, бира имам и в багажника, не е проблем това. Защото с кълта горе-долу мога да се справя, но това сега. Върви прилично според мен. Едва ли ще... Да, аз закантарих увисна във въздуха и край. Да, видях. Ще минем и ние ще отъпкаме.
Он го беше поставил на бавно. На блокаж. Ради всичко. Защото можах да пусна, го пуснах, обаче го висна. Не, той като легнал долу. Да. Не, блокаж. Айде, следващи. Трябва да потънеш, карам, ако не да мина пред вас. Както... Ако мислите, че колега, ако мислите, че ти е по-добре, оттъпкано ще мина пред теб. Ако не, да атакувай. За мен е така. Как кажеш? А? По-добре да минеш. По-добре да минеш, да. Чак само се дръпна. Май малко ли е рано за говетар. А идиоткото, че по този път никой не е минал преди нас. Хубаво каране си прави. А? Карането е много хубаво. А реално погледното ни остава още малко да качиме върха. Разбираш, съвсем малко ни остава да качиме върха и вече после се спускам. Ние сме почти там. Ама... Моите гуми са много изкъбени, те са заоблени целите, не мога да хапат хубаво. Гумите ми са заоблени и не хапат. Аз между другото точно чух дали да не си смена гумите с тия универсалните, които имам за през лято. За макадам. Добре, че не ги смених.